Добър вечер. Миналата седмица навлязахме в една нова за нашето предаване махала, Аджисан или Хаджи Хасан махала, и говорихме за района около Житния пазар. Сега отиваме малко по-на север. Не знам дали това е Хаджи Хасан махала, мисля, че вече е друга махала. Някъде мисля, че се говори, че оттам започва някогашната Синджирли Бунар. Така, даже докато мила седмица говорихме за улица Филип Славов, или сега гледаме на карта, че пише Ламартин, сега моят гост е живял на улица Весела. Улица Весела, да прочим, покажете общия план. Ето го, моят гост, за редовнични зрители го познават, Хованес Микаилян, известен като Ончо. Бивш военен, бивш учител и настоящ поет. Не е пенсионер, поет, нали? Посветил много стихове на Пловдив. Значи сега, ето я картата. Сега ще покаже оператора за тези, които са от други махали. Значи това е Марица и това е Адата. Горе-долу, срещу Адата, успоредна на крайбрежната улица, е улица Весела. Ето това е улица Весела. Улица Весела е известна с това, с родилния дом, който се намира там на ъгъла на Весела и на Филип Славов. Или Ламартин. Значи, това е една почти крайбрежна, тиха уличка. Много хора сигурно не знаят. Никога не се е и виждали, нали? Освен ако не са имали работа около родилния дом, или родопския пансион е съвсем наблизо. Сега махам картата и тук... Как, Ончо ли да ти викам? Или... Ончо, разбира се, да. Ончо. Е нарисувал сам една карта, но тя север, Марица беше надолу, затова ние се опитахме да адаптираме. Да, успях да направя един чертеж. Нагоре. Ето, значи това е Марица, това е Филип Славов или Ламартин, която излиза на Житния пазар, на градинката или на блока по-скоро. И това вече е Весела. И сега първо кажи някои думи за себе си, нали? От коя до коя година си живял, къде после си отишъл? За кое Драги време ще говорим? Пловдивски зрители, като бивш живущ на тази улица, има да разкажа много спомени, а проведох сам краеведско проучване и стигнах до интересни моменти от живота на тази улица. Ще споделя с вас история на тази улица, откъде проистича името, кои хора са живели там и така нататък. Добре. Но преди това, тъй като съм живял там, имам скъпи спомени, свързани с тази улица, с брега на Марица, позволете ми да дам израз на едно мое вдъхновение, с едно стихотворение. Поетично вдъхновение. Да, романтична изповед. Слушаме. Ниският бряг от пясък бе изписан, като причудлива линия на лице, а там деше от сянка изрязан моето палово детско живо сърце. До мен доплуваха вълните волни, в игра с маришкия рибен пасаж. Лодка, прикосила със сили сетни, от мора търсеше във прохладния час. Где сте дни на романтика и воля, ви детски безутешни крайречни игри? О, как обичах да се къпя в зноя на водните ласки от слънчеви искри. Днес чайки пискливи отнасят навред романтиката на детската изповед. Така, имаше ли тогава чайки едно време? Те май скоро дойде. Не, нямаше. Чайки нямаше тогава, но други видове птици населяваха, както речните басейни на Марица и бреговете на Марица. Те днешните деца не знаят какво богатство беше Марица. Марица беше една река, която свързваше както историята, така настоящето, сега и бъдещето на Пловдив. Марица храниш, ликуваше, развличаше, какво още да. Не знам. Позволете ми вече да навлеза в тази сега Материя. Както изтъкнахте, улица Весела е успоредна улица на крайбрежният булевард Марица. Той едно време как се наричаше? Булевард нямаше тогава. Бреговете нямаше там улица. Нямаше. Да. Просто свободна територия. Да.
Просто като че ли граничеше, доколкото са живи спомените ми, просто граничеше близо с улица Весела. Те последствия там се построиха до булевард Марица съвременните блокове. Също улица Весела си беше крайбрежна улица. Почти. Да. Да. Марица, в моите спомени, живее като една пълноводна река с завитна, бистра, чиста вода. Имаше най-много разновидности от риби. Спомням си така наречените змиорки. Те вече изчезнаха като вид. Това беше една много жизнена риба. Тънка и така. Тънка, дълга. Рови се в пясъка и ние, палавите деца, обичахме да ровим в пясъка и се радвахме, че сме хванали някакъв. Тя за ядене ставаше ли или не? Някои използваха и за ядене, но не беше вкусна риба. Характерното за тази риба беше, че беше много жизнена риба. Дори по ден-два оставаше без вода жива. И пак възстановяваше своя живот рибата, ако пуснем във вода. Значи, изкарваше без вода ден-два, да. Обаче на нещата цивилизация не можа да устои и загина. Да. Не можа. Отрепах. Това е много характерно. Да. Наред с това и други видове риби. Просто тогава аз започвах и да работя в художествената фотография. Просто имах богат сюжетен материал от рибари, които като посия се нареждаха покрай брега на Марица и всеки според своите способности и възможности улавяше доста количество риба. Сега да кажем какви риби имаше. Я припомни. Маришката, характерната маришка риба мряна. Мряна. Беше най-характерната риба и оттам, от брега на Марица, се изнасяше чак до центъра на град Пловдив тогава и пловдивчани винаги имаха на трапезата си тази риба, защото имаше много рибари край брега на Марица. Аз помня в моето детство, може би и по-късните години, много ходиха да ловят малко по-надолу, където излизаше мръсната вода от месокомбината. Да, там пък имаше някаква друга риба, аз не съм специалист. Това си някаква хищна риба. Да, хищна беше рибата. Да, защото кръв много излизаше и там имаше много рибари. И там бяха специални майстори рибари, ако мога така да ги нареча. Така, характерното сега, в резултат на моите проучвания, установих, че Марица, и в моите спомени е така, беше пълноводна. Нямаше много дълбочини, но беше пълноводна река и плавали малки лодки и салове. Това е по разказа на възрастни хора, които имат спомени от това време. И интересното е, че с помощта на тези малки корабчета и салове се извършвали търговска дейност, която е започвала от град Пазарджик, манифактурен център, чак до Егейско море, Турция и Гърция. И тъй като се е налагало да престояват в град Пловдив, точно край брега на Марица, където е било построено малко пристанище, така да нареча, точно срещу куприената фабрика, някои граждани, може би... Чай сега да я покажем къде е куприената сега. Фабрика. Това е значи на изток, така ли? Тук ли е куприената фабрика? Да, това е място на куприената, бившата куприената фабрика. Значи по Весела на изток... Почти края на улица Весела. Да. Ето е къде, а това е Марица, това е княз Черкаски. А сега да видим тази снимка. Ето част от куприената фабрика. Тя сега няма. Няма е? Няма е. Тази куприена фабрика тогава е развила своята дейност и е произвеждала и куприени кърпи. И се изнасяли... А тя 50-те години още си беше там, май. Да, спомням защото си. Защото помня на моя съученичка ли беше майката, пък работеше кърпи там. Точно правиха, така. За братки такива. И се изнасяха черни на цвечета. По цялата Южна България. Сега, точно на гърба на тази фабрика или близо до тази фабрика, към брега на Марица, е имало едно заведение с червен фенер. Мисля, че зрителите сещат за какво става дума.
И там е ставало много весело. И оттам произлиза името на тази улица Весела. Оттам, от това заведение ще от това заведение, че ставало весело, хората казвали, там става весело, весело и оттам улица Весела. Сега, аз съм чел при там Пловдивска хроника, че по принцип по край Марица имало такива заведения, може би и на други места. А след това вече по-късни години там нямаше и живот, нали? Изобщо нямаше и живот, да. Даже аз изпомням, извинявай, че те прекъсвам, че имаше, дали архитект Матеев имаше такава политика, която беше главен архитект през 70-те години, че градът трябва да се обърне към Марица. Пловдив е загърбил Марица, нали? Да, аз спомням, даже, че... Даже имаше... новотела, централният му ход е от другата страна, а не да. От към Марица, нали? Имаше идеи за пресоряване на брега, за стесняване с цел да се увеличи дълбочината на река Марица, но не знам тези идеи. Нещо, да, не може да стане. Стана. Значи така, улица Весела, името идва от едно заведение от... с червен фенер, да. Което сега, даже и сега изглежда на край на града, но тогава, който имал мерак, е ходил до там. Нямало е шестица, нямало е таксита, с каруци или с файтони ли, с какво се е ходил, по-далече от очите на съпругите да. И на, от на малата, нали? Да не ведат къде така. Влиза мираклията. Сега, така. Искам да спомена и за наличието на така наречените каеци. Да. Не знам дали правилно произнасям тази дума. Това са каек. Да. Това са дървени лодки, които... С плоско дъно. С плоско дъно, продълговати и се придвижваха с прътове, с усилието на самия водач на каика. И тези каици се използваха в по някои дати, ако трябва да са тържествено да се отпразнуват, превозваха хора за разходки. А предимно се използваха за добив на пясък. И предполагам, че основният източник за пясък, за строежа в град Пловдив се добиваше оттам. Натрупваха на камари и идваха каруци, предимно цигани, товариха и разнасяха. Аз си спомням, виждал съм, значи той до тук във водата кайчията и бърка. Кой... Бърка, товари на кайка и там се изнася на брега. Така, разказваха и откъде идва името Весела. Сега, тази улица сравнително е къса, както се вижда и по картата. Тя почва от Никола Войводов и някъде малко след, Никола... след Войвода. Княз Черкаски някъде. Да, ето. Да? Никола Войводов, мисля, че се казва, нататъка. Минава княз Черкаски. И стига до бившата куприна фабрика, така да нарича. Може би дължината не е повече от 1 км. До улица Лютичи, ма коя беше Лютичи? Там си до училището някъде. Стига. Господин Тодоров, сега вече имате и промяна на имената. Може би да не се придържим строго към тези имена. Сега хайде за Марица, още малко. Да. Там ловяхте ли с въдици или с крачоли се ловеш? С въдъци, с на ръка, както казвахме. Ръка. Имаше такива плечини с дубки или... корени, коренищата се бъркаше и се вадеше обилна риба. А там с крачоли, дето са от всички страни тръгват, аз съм виждал такова и смисъл момент като съседния. Такова и те влиза в крачолите. Такъв, не знам дали това си е пловдивски начин или от някъде е. Ами имаше и случаи, когато ненадейно някой риба навлезе в крачолите. Така, във близо сега до тази улица, както и вие споменахте, и аз искам също да спомена с някои подробности още, беше така нареченият квартал, където населяваха предимно арменци по време на гонитбата, по време на геноцида. В смисъл, че там се като арменско лице е била в миналото, във близост, или житния пазар, където е сега, там беше местността Бараките. Ага. Просто къщи,
едно фамилни с кирпич, може би. На коя улица са били бараките? Мили път ставаше дума, но... Непосредствено, където е сега житния пазар. Да, да. Там бяха и бараките. Да. И там обикновено бяха само арменци, които бяха напуснали Турция по време на геноцида. Оттам вече тези арменци, след като замогнаха малко финансово, се построиха къщи на улица Весела. Ага. Такъв случай с моите дядо, баба. Те идват от Турция? От Турция. Бараките, от Одрин вече... и от Малгара. Там останаха и след това... на Весела. И направиха къщи на самата Весела, откъдето вече аз се помна. Да. Така. Ето сега старата Весела. И това, тук има бараки. Това отзад е една голяма сграда, коя е тя? Това е... Е тук. Това е вече края на улица Весела. Това ще разкажа, да, нека да видя зрителите. Там, където е каменната ограда, не знам дали добре се вижда, тук е било и дори са живели едно семейство турци и са имали някакъв гроб. Интересно е това, че турците не палят свещи, но тук по някакво предание, обичай, турците са палили свещи, тук са идвали и наши арменци, и евреи, и са тачили някакво повери, сигурно. На камък. След на оградата. След оградата. За тази, да, къща, която споменахте. Тук е било някаква къща на турци. И някакво свято място. Да. Сега тук виждате и старите къщи на улица Весела, по подобие на бараките. Това е старата улица Весела. А вече вижте и кадри от новата улица Весела. Вече е асфалтирана улица с по-съвременни къщи. Тук за мое удоволствие има блик, ма така горе-долу се вижда. Аз опитах да бъдат матови. За мое удоволствие да ви покажа и моята къща, за удостоверение на това, че аз съм там живял. Весела, кой номер? Номер 8. Ето тази Весела, къща. Весела, 8 е живял. Да, тук съм живял. И тук съм вече моите спомени, младежки спомени. Точно срещу моята къща беше и родопския пансион и там се запознах с първата си любов. Тя от родопския пансион от ли беше? От родопския пансион, от, значи, Белово. Да. Сега, в интерес на истината, аз там от житния пазар и ние ходихме като ученици около родопския пансион, да, и имаше момчета и те се залюбиха, но аз нямах този късмет. Този късмет, нали? Но матч играехме там в двора, хубаво, да, защото бяха високи доварите и топката ни излиташе, нали? Така, само да не забравя, сега се сетих, че рових се в Пловдивски вестници от 28-ма година и там някой колега тогавашен беше измислил, предполагам измислил, защото къде, че там около Весела е княз Черкаски се появила една змия 12 метра дълга и хората я подгонили и влезнала в един кладенец, нали? Послъгвали се и тогава. Да, сигурно, защото нито съм бил свидетел, нито съм чул. Не, той не си бил, но не си чул големи змии да имало в този квартал. Да, естествено. Сега, вършим се пак малко назад в историята на улица Весела. На тази улица използвам снимка от нова снимка, тъй като нямам снимков материал от старата улица. Точно тази къща, която виждате... Чакайте да махна друга снимка, да не се бъркат зрителите. Да. Ето е, да. Ето, това е началото на улица Весела. На това място, където е тази къща, е било игрище на арменските футболни тимове Хоментмен, Шант, които бяха за времето си много известни футболни тимове, дори имаха значителни успехи. И твърдят, аз не съм фен на футбола, твърдят, че голяма част от тези тимове са били ядрото на съвременният Локомотив. И затова арменците в Пловдив обичат и тачат Локомотив. Така.
Сега, колеги, да пуснете вече телефона, който иска да добави нещо, а ние продължаваме. Сега, Родопския пансион от коя година е там? Родопския пансион е преди 1950 година. Uh-huh. Така си спомням, защото аз оттам тръгнах за военното училище, Родопския пансион вече имаше живот. Сега искам да спомена пак още нещо, като история на улица Весела. Точно където е тази къща, споменах, че там беше игрище, непосредствено след игрището, нямам такъв материал, беше къщата на един мотоциклетист, Черното му казваха, по народност арменец. Да спрем до тук, че да. Някой звъни, ще добре. Продължим. Ало? Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер. Искам да поговоря малко за улица Весела, защото моето детство премина в училището Любен Каравелов. Да. Улица Весела, значи, опира точно в него и минаваше зад него и опираше в Салаша, а и бившия парк строй. Да. Там, където каза тази фабрика Куприната, ако не се лъжа, казваше се Родопска забратка. Точно така. А отзад зад нея имаше един склад на... изкупуваха хартии. И много съм се родил там и бая книги съм се взел от там. В нея години, около 65-та година, даже не знам кога смениха паспорти, едни зелени, стари, големи, и много паспорти бяха изхвърлили. Няма да забравя това нещо. Това е откъм, откъм Боливард Ленин. Она улица... Да, седих се. Ние ходихме там да връщаме хартия. Точно така. Тогава някой стотинка да изкараме за сладолет. Да. Не спомните, бяхме тимуровски команди по това време и правихме такива работи. Значи тази улица беше една кълдарамена и горе-долу няма нищо общо с това, което е сега. Където беше, където се намира една детска ясла, не знам как се казва, децата ми учиха там, там имаше една уличка, обратна, значи тръгваше обратно на тази потъгъл. Точно където е детската градина, ясла ли е, детска градина, зад нея има една ниска сграда, там нещо, учреждение ли е, какво е. Оттам имаше една обратна улица. Тръгваше обратно към житния пазар. Да. Защото Чичо ми жемееха в тази махала. И това мога да ви кажа, нали? А относно бараките, този човек си няма понятие къде са бараките. Бараките, аз живея точно там сега, това е комплекс игрище Кобрат. Така се казва. И ще ви кажа, що се казва игрище Кобрат, защото на времето е имало игрище там. Това ми го е казвал баща ми. И живеех, нали, на улица Райна Попач. Той е точно върху игрище Кобрат, така се казва. Игрище Кобрат бяха едни къщички, нали, които се има блокове. Това бяха бараките. И бараките. Ще ви кажа как са станали. Когато е било земетресението, да. Значи вътре в игрището са настанили Червения кръст на палатки, те хора, дето образуваха бараките. Да. И баща ми разправя, пате кюта цяла нощ, строят, правят, игрището изчезна, вика, и изгледаха бараките. Бараките имаха една улица и тя беше от пръс. С един сега, бараките, улица, това значи, е, шма... уважаеми плавучани, срещу била сега, нали? Точно така. Така да го обясня. Един край на улицата е една чешма и от другия край от към билата още една чешма. Една улица. Няма да забравя някой, като го подводи милицията, право в бараките. Няма излизане, няма толкова фана тама, няма бягане. Там байче и обратната вода не беше ли отвънка? Отвънка, канали, да, то от пръс. Една широка улица, там живееха, даже дето говорите за те, дето вадат пясък, гундито. Много хора живееха там на тази улица. Даже и шопа, баба му, дето фащаше кръста, оле шопа, точно там живееше. В началото на тази... И там имаше в началото доста арменци. И имаше даже... Там сега са направили до автосалона един ресторант, Прималия, кой? Да. Там имаше един хранител на стоки, Бай Вартан. Няма да го забравя, той стана управител даже и на халите. Да, имаше, имаше там. Аз учих в това училище Любен Каравелов, та на този човек исках да му кажа как са излезли бараките. Значи, те четири блока, шест са даже, да. Блока, големите, които са отсам, те са петя по три хода на 8 етажа. Нашия беше с 5 хода на 8 етажа. Напълниха се от бараките, останаха долу срещу хирургите хора и тук на Скобелева майка и в Столипино, в Изгрев. Направете си сметка, в една къща са живели сигурно по 5 семейства.
Да. Имаше и доста цигани, те ги изработиха, някои ги дигнаха някъде, но тук бяха бараките. Сега салаша за салаша са падали? Салаша, какво да ви кажа, като пееше Павката Черния, излизаше с микрофона, чак в средата на... Имаше в средата на градинката едно кръгло такова от зелено, нали, направено и отстрани алеи. Място мое да вземеш към 5 часа. Трябва да идеш след обяд, да фанеш маса и иначе няма маса. Даже там и те мое... и отвънка по оградата по 5 ката зепачи имаш. Оградата няма да говорим. Събота и неделя аз спомна майка ми и баща ми какво правиха, като се събира цялата махала на салаша. То заколило, пекал петел, он е то цялата махала, какво да ти да. Няма нищо общо с оне салаша. Нищо общо. Или пък имаше едно мостче малко на Марицата, глобутна водата, на острова минаваше и отсреща отиваше напредък къде. Или па на острова. Или пък правиха журови с каика, ще наприкара шопа на острова. Той, Ончо, моя събеседник е напуснал 52-та махлата, а вие 55-та, 6-та, наводнението кога беше там? Заляли не, улиците? Не, наводнението не знам, аз ви казах 62-та година, ви по-късно. Учих в училище Любен Каравелов, да. А това е на 200 да, метра от нас. Да. На 200 метра. А този родилният дом беше едно време пансион пак, обаче не мога да се спомня на английската гимназия или на математическата ли. Защото и ние сме обикали... То тогава нямаше математическа още. Абе, на някаква друга, добре. На някаква гимназия беше пансион. Добре, сега ще питам и за към пансион. Е бил, благодаря. Такъв... Аз благодаря на зрителя, но... Значи той може би да говори за други бараки, нали? Или как не знам. Аз точно там живееха баба ми, дядо ми и съм играл там. На житния пазар. Да. Сега, дали точно... Съвсем териториално не бих могъл да посоча. Да, значи всъщност да. Той каза срещу да. Била там къде да. Са блокоди, там беше наистина едно много гъсто населено място, сега, което нямаше обрък. Сега искам да спомена за един мотоциклетист, който живееше непосредствено до тези споменати да. Игричета. И той беше един от най-известните и му казваха Черното. Да. Беше и монтьор, беше и състезател и остави дири в мотоциклетния спорт в Пловдив. Тук в скоби трябва да кажа съжаление, че по-нататък в бъдеще и аз участвах в организацията на мотоциклетния спорт, заедно да спомена председателя на автомотоклуба Терзиан, който направи много за мотоциклетния спорт. Създадохме база на игрището, да прочим, на колодрума. Сега ли не е вече този колодрум, много съжалявам като гражданин. Но тогава имахме доста имена, мотоциклетисти и активисти в мотоциклетния спорт. Добре, да чуем един зрител и продължаваме. Ало, слушам. Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер. Госпожа Дилгерян съм. Здрасти. Здрасти. Искам сега да кажат... Ончо, знаеш ли го? Моля? Ончо, познаваш ли го? Как да не го познавам? Срамо се ожени за военен. Баща му един висок човек. Няма значение. Да. Искам да кажа, там където беше игрището, там живееше Черно Хачо моторист. Именно. Да, за него говоря. За него говоря, беше на 6 години и караше мотор. Той? Да, да. Сина му на Черно Хачо. А, сина му на 6 години. На 6 години. И караше мотор. Караше мотор и с кош. Да. И правиш и демонстрации. Да, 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 да. И за Марица много хубави работи казва човека. Де. Аз очаквах, че Аршак ще е тази вечер. Бе, Аршак не можем да го намерим с телефона му на телефонния секретар. 3 дена го търсим. Ако го видиш, кажи му той да се обади, нали? За другия четвъртък. Аха, аз съм той на Хаджан Макла. Е, хубаво. Търсим го и Аршак ако нагледа да се обади, че не можем да го намерим. Да кажи пък за другите улици. Сега, пропусна да кажеш за плажа на Марица, как ликува всичко. Пясъка. Пясъка. А, защото Марица, освен да, че... Да, да изтъкне и този момент. Да. Като тинейджер получих някакво заболяване на краката. То тогава от... не се казваш тинейджер, какво се казваш? Пишлиме или не знам пишлимета. Кой? Пишлимета. Като пишлимета. Дичурлиги. Дичурлиги, да. Да, един ми препоръча, сигурно и той е боледувал на времето. Казва, отиваш и заряваш краката час-два в пясъка на Марица и се ликува. И действително това направих
и да чукна на дърво, дето се казва, вече нямам такова заболяване от тогава насам. Сега някой да се сети, да направи там някакво заведение, нека, ама да. Се още струва, сигурно едно заряване ще струва 50 лева. Ало! Евгений, добър вечер. Добър вечер. Боби съм. Кажи, Боби. Искам да допълна малко разказа на Ончо за черното. Кажи. Хачо. Това беше един изключително голям техник. И аз бях малко, така не наричаха на времето, на сурсер семи. Бил съм и аз състезател и лично го познавах бати Хачо. Чест и слава на този човек. Той направи първата комбинация от двигател на BMW Ромел със скоростна кутия на BMW R71 и направи радиатори за охлаждане на маслото на този мотоциклет. И той спечели първата най-голяма награда, която спечели, това беше, ако се не лъжа, 54-та година, триъгълника Пловдив, Садово, Асеновград, Пловдив. Това беше един изключителен човек, голям техник и... Сега такива като него да ги вземат във Формула 1, да направят те от Макларан, Мерцедес и не знам кой на кола. Да, но за съжаление мир на праха му, да. Той се отиди. Да. Сина му също така, много скоро се виждахме на гробища, той е също така много голям техник сина му. Този дето още 6 годишен карал мотора с кош, той ли? Не, той е Ончо Казаче за бати Хачо. Аха. Така го наричам, защото бяхме близки. Много му уважаваше е, като човек и като техник, нали, това ми е професията била и Масур Серсемен бях и аз. Добре, Боби. Е, успех на предаването, все такива хубави неща да си говоря. Жив и здрав да си. Така, сега тук каква е тази снимка, където виждам една кола и с риск, така, това москвич. Е вече... Ай сега, да. Отново стигаме до въпроса, какъв москвич е той? Това е модел 407, свързвам с... 407 твърдо? Да. Защото някой да. Ден има и 3, и 1, и 2. Не, не. А, 407. Автомобила е моята специалност и нямам грешки. Ти 401, виждал ли си, че скоро спорихме? Виждал съм. Има, значи. Има. А, две са били да. Комби. Чакай сега да че майче пазва ни някой. Ето, стана ли дума за москвичи и край. Ало! Добър вечер! Добър вечер! Искам да добавя само нещо, не само черното. Да. А, дядо Хачо Калустиян. Да. С двамата сина и една дъщеря и съпругата му още да са живи и здрави. Те са едни от най-старите жители на улица Весела. Весела. Нещо за тях още? Еми, какво прекрасни хора. Прекрасни хора. За дядо Хачо много се вълнувам, просто не мога да говоря за него, тъй като страшно много съжалявахме, когато той си отиде. Вика му прост на дядо Хачо. Така, е, беше казал ти нещо, че Коко Азаряна и той там е палувал. Ще дойдем да, до там. А, добре. Айде. Е, малко две минути пауза да, на телефона, няма да вдигам. Да, много неща се казаха за Хачо. Да. Да. И действително той беше един много лаш човек. Помагаше на всички без дядо пари. Дядо Хачо. Да, без пари, без нищо. Така. Сега, да, от мотоциклетите да преминем към гълъбите. Улица Весела беше известна улица и с гълъбите си, с гълъбарите. Предимно бяха българи. Но, да ви кажа, това бяха разкошни гълъби от най-различни породи, които изпълняваха в, на високи височини най-различни фигури. Имаше дори състезание между гълъбите и очудващо беше това, че гълъбите, където и да бъдат насочени, се връщаха в своите гнезда. А нямаше и ни гълъби, дето крадяли други гълъби, се говориш там. Отива нещо не, ги... Те ги просто използваха гълъби, които да, ставаха ловци да, и примамваха другите гълъби. Да, и с това се хвалиха, разбира се. Така. Сега на тази улица, освен че аз, моята милост, живя до 52-а година, трябва да изтъкна, че тук живееше и първата жена на нашия режисьор, известен Крикор Азарян, Аршалуис се казваше, преведено на български, зазоряване. А той е в Стария град.
Той е, къщата му е Стария град. Аз също там съм излизал до близо до него. Аршада, такова, запознал съм с Арша Луис и се ожениха. Тука, на тази улица, също известният наш боксер Ачот, който спечели много първенства, взима жена също, спомням си, Такухи се казваше, от тази улица. Значи там хубави арменки имало. Имаше арменки, които бяха елитната красота. Елитната красота, весела. Да, весела и действително правеше чест да бъдат жени на такива личности тогава. Така споменах за тези по-интимни неща. Показах съвременната улица Весела, която... И така, отново телефона, уважаеми зрители. Нещо снимки останаха ли? За москвича той път твърдо се разбрахме, че 407. Не, новата снимка, която направих, да видят вече съвременната улица пак Весела. Пак да я покажем тук, да си припомнят хората. И сега пак звъни някой. Ало! Ало! Евгений! Да. Пак съм аз. Кажи, Боби. Във връзка едно допълнение. Действително тази снимка е Москвич 407. Да. И той дойде 60-та година, 59-та година. Но 401, само два москвича съм виждал такива в Пловдив, тъй като това ми е професия, знаеш. Нали, не се срамувам да го кажа. 401 беше старата Олимпия. 49-та година на Панаира се показа. Павилиона беше където е сега автогара Родопи. Там беше руския павилион. След това излезе 402, 407, 403, 408, 8 и така нататък. 12, 21, 40. Когато те са по-съвременните, Петър Генов говори за 401, това не беше истина. Сега казаха, че в Стрямали къде е имало едно запазено 401. Да, чул той срещу 9-я километър, Костиево. Костиево ли беше? Не там казаха, следи ги тия неща. Добре. Тъй, че 401 е 49-та година модификация, която излезе абсолютно копия на Opel Olympia. Добре. Добре, Боби. Така, значи тогава москвичи и каици, да. Нали това беше? Това беше шестицата, транспорт. Помниш кога я пуснаха или... 406? Не, шестицата автобуса, дед минаваше там сега по 6 септември. Сигурно съм бил вече... Вече си такова. Да, във военното училище. 56-7 я помня. Ало! Добър вечер. Добър вечер. Ами използвам предаването не малко по темата. Понеже видях Ончо. Искам да го поздравя. Негов ученик се обажда. Добре. Строг учител ли беше Ончо или поет беше? Ами само едно ще ви кажа. Най-добрите шофьори в Пловдив, които се движат, са негови ученици. Благодаря. Това е голяма похвала. Ами това е истина, за съжаление. Защото малко са като него такива преподаватели. Добре. Пожелавам му да е жив и здрав още много време. Благодаря много. Онче, ти като си бил такъв учител, имаш ли кола сега? Каква кола кажеш? Имах много коли, да. Но вече се отказах. Вече стига. Да. Добре. Сега тук... Чакай пак да чуем и... Да. Ало, имаме още време. Ало? Да, малко намалете телевизора. Да, ще намаляю телевизора. Евгений? Да. Бего се обажда. Кажи, Бего. Ами, ние сме стали стари хавери покрай Кароса, Еню Картала... Да. Дани в Юта и когато се събирахме с тази зад градината и свирихме и Кидика беше с нас. Помниш ли си, когато още се строеше кино Комсомол? Помня, бе, помня. Дано си спомня за мен. Виж, говорите за Марица, ама Марица завчера е проплавах и не Марица, а през Въча, имам предвид голямото пълноводие. Мисля, че дори го заснех на филм, мисля, че ще бъде интересно и за зрителите, и за нас самите да си спомним те стари неща и да видим самата Марица как изглежда сега. Имам предвид, повтарям пак, от Въча до устието на Марица и по Марица до Свиленград.
Си ходил се, си с лодка. Да, разбира се, заснех го. На какво си го взел? На касета? Да, сега, да. Сега, още нещо. Нещо ми прави впечатление, че 8 самолета над Тракия и Садинския квартал кацнаха в Крумово. Много интересно. Мъчих се с бинокъла и с камерата да ги заснем. Кога това? Но не става. Защо? Интерес? Обявете защо? Към Крумово. Или са тренировъчни полети. Предполагам за телевизията ще е интересно. Ма това кога е станало? Преди час и половина. Три час и половина. Добре, добре, сега ще питаме някой. Всички живи и здрави. Искам да те погледна. Ето. Виж колко, какво млади, какво млади момче сте и същия. Благодаря ти. И аз благодаря. Така, значи, 8 самолета, някой ако знае нещо за такова, ако не е военна тайна, да го разкрие. Ние имаме още малко време, ще стигнем пак до поезията. Какво друго забравихме? Сега да покажа съвременната улица. Весела, вече е асфалтирана, с по-модерни къщи пак. И с присъствието на много националности. И колите вече са други. Колите други. А момиче, има ли хубави моми още или, не зна, или вече ти не се заглеждаш? Ало. Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер. Господин Тодоров. Да. Днес не е предаването за изучаване историята на Пловдив. Да. И особено този квартал, който е един от най-старите в града. Но тук в този квартал има две училища. И така имам предложение. Училище Любен Каравелов, което се намира на улица Весела. Сега навършва 70 години. А, това е идея. Да, сега на 15, открито на 15 септември, учебната 1935-36 година. И предлагам да направите на предаване. И то сега е. Добре. Вие имате ли някакво отношение към училището? Имам, да, съм бивш директор на училището. Я останете на телефона, колегата да ви запише вашия телефон и вече да вие ще подскажете. Така, ето как хрумава интересите. Любен Каравелов. Да, така се раждат идеи. Да, Любен Каравелов заслужава. Там брат ми учеше. Аз учих в Раковски. Там в центъра на Джесана. Дори ако искат да ме извикат, да им направи един рецитал от някои стихове за Пловдив. За 70. Колко години казах, че училището забравих. Така. Ми сега да използваме паузата, още едно пловдивско стихотворение да чуем. Вече за мен като това, цялата такова, цялата книга е стихови за Пловдив, само нали? За Пловдив, да. Ти имаш и една любовна, аз знам, нали? Имам две любовни. Две любовни, да. Аз съм чел любовните повече, защото такова. Имам и сериозна, разбира се. Ако... Кажи сега едно, кажи за Пловдив едно стихотворение. Озаглавил съм Пловдивска импресия. Да. В този град древен, на 7 тепета, приятен е всеки денонощен ход. Тук всяка градина е мома напета и всеки булевард е небесен свод. Марица тиха вече тече широкопола, от нас е надалеч спомени безчет. Слънце изгрее над стройна топола и всичко потъва в свой разноцвет. И това действително е една картина, която помна от древността и до сега винаги Марица със своя бряг, със своите дървета там и така нататък. Виж привлече. Колко си го казал, Марица тиха тече широкопола. Да. А днес Марица тече като какво? Като така шапчица от тези модерни. Да, мъничка. Сигурно няма да ме вдъхнови вече. Широкопола, да. Нали? Тия помни широкопола. Да. Кажи сега пак, значи аз си спомням пак за Родопския пансион, като стана дума за любовна лирика. Така пролет, топла привечер. Млади така пишлименца или тинейджери, така обикалим Родопския пансион, там момичетата излизат от прозорците. Ами сигурно си спомняте, такова, че да, серенади се правиш. Серенади, правиш нещо, да. Там подвикваме за качки, да. Такова и така кипи, който се уреди, се уреди. Другите чакат. И така. Това ставаше предимно вечер. Да, вечер при вечер. Така, ама не много късно, защото те ги прибираха. Нали? Е, разбира се, и там след вечер, съм писал нещо вечер при брега на Марица. Ало, после ще накрая за финал. Ало. Тодоров. Да. Здравей! Здрасти! Обажда съм, не на хубаво момче се обажда от Пловдив. Усетих веднага, че е хубаво. Расло. Питам те нещо. Кажи. Питам те нещо. Що само за някаква това говориш? И що не говориш за Кършака,
Що не говориш за Боморжака? Що не говориш за други квартали? И точно това Ончо от Деви вика, кога ще свърши предаването, вика ми, докато сме живи ще караме. Знаеш още колко е останало? Карат, ние сме сега в третата година или в четвърта година сме? Аз значи... те гледах на едно друго предаване, те гледах там с един от Кейто и се много ми хареса. Значи ще стигнем и Кършака, и Кичука, и Матинчеви градини, всичко е по план. Обаче, ето сега навлезем в една улица, тя се оказа дълга история, не можем да я притупаме. И така времето се отлагаме, отлагаме. Отлагате, отлагаме. Така, ти за коя махлак гласуваш по-бързо да стигне? Отлагате, наистина. Добре. Като и други хора имат, които искат да... Разбира се, разбира се, само тук, които са по-възрастни, нещо така да се държат в ръце и да не забравят. Ти гласиш, че може само малко въртиш. Добре, добре. Айха, че стана врата от две предаванията, отскоро гледа сигурно. Казахме, че серенадите предимно вечер се правеше. Разбира се, не е до късните часове, защото тогава той такива режим, бяха изискваните и режим. Родителите бяха много строги тогава. И някой така, като я отцепите, къде е? По брига на Марица пак? По брига на Марица, скрито, под върбите и така върбите, нататък. Върбите около салаша, там тъмничко беше в онези алеи, да. Те големи дървета имаше. Ама те, чак сега, те млади да не си помислят, че кой знае какво сме правили тогава. То беше за ръчичка, нещо такова. Съвсем невинни бяха у нея истории. Бехме толкова страхливи, кавички казано. Едно докосване на ръката беше голяма победа. Да. Тогава. Ма то, като се докосиш, се изпотяваш да не кажа нещо повече. Нали? Добре, че вечерта не скриваше боята. Да. Чакай, само един зрител и, си, да. И вече си добре. Ти. Ало. Ало? Да. Добър вечер. Добър вечер. Краселю се обажда. Кажи, Краселю. Искам да го питам господина. Помниш, той имаше една улица Никола Бълканджиев? Да. Там Макала. Да. Имаш един релеф. Помна. Помниш ли с това го стих на един блок? Да. Глупота. Аз съм автора, 73-та година го прави. Аха. Нещо за Бълканджиев, знаете ли нещо? За кой самия Бълканджиев? Да. И сега това е друга история. Имаме две минути и няма. Да. Айде друг път ще говорим за нататъка и ще се сетим. Жив и здрав да си. Да. Айде бързо, че... За вечерите край брега на Мариса стана дума. Морен денят заспа зад върбите и тайно на тях спусна се тишината. Само бързо и тих подгонил вълните, погали немият брег в тъмнината. Наведен над водоскоци и гриви, унасям се от приспивната им песен, дочувам тропът от конници сиви и виждам изгривът на огнена есен. Завърнал се във къщи романтично упоен, смесил в себе си чувства патриотични, на горд наследник, на войн незнаен и жив бунтовник на достойни бъднини. Това като финал вече. Добре. Какво понеже да Марица е свързан така, с значи, историята на България. Гост беше Хованес Микаилян. Известен като Ончо, бивш военен, бивш учител, както разбрах, аз това не го знаех, такова, че толкова шофьори си създал, възпитал и израсъл на улица Весела, там където са били най-красивите арменки и интересни хора, някой звън, айде последно, ало, а не, той се отказа и е била улицата край Марица, която е вдъхновила. Марица е вдъхновила много хора и може би Марицата е създала и като поет, като гледам. Предполагам. Любовта и Марица, да. Те са така приплитат. Добре, благодаря ти, Ончо, жив и здрав да си. А ние продължаваме там, около Аджисана, около Марица. Може би и за училище Любен Каравелов, скоро ще говорим. Но тези от Кършака и от Кичука да не губят търпение, ще стигнем и до там. Благодаря на всички, които се обадиха и довиждане до следващата седмица.